чакаме ли някой още или да започваме? Добър ден. Целта на този брифинг е свързана с всичко това нещо, което се случва през последните дни. С цялото това напрежение и всичко това нещо, което беше ескалира по-точно вчера в парламент. Когато от най-високата трибуна в нашата държава, защото ние все пак сме парламентарна република, не сме нито диктатура, нито президентска република, нито монархия, сме парламентарна република. И когато от трибуната на парламента един депутат си позволи да обиди една голяма част от българския народ, че са фашисти, което между другото е подсъдно и фашизма е осъдително нещо, това е изключително притеснително. Още по-притеснително е, че това нещо се толерира от председателя, който е към момента на Народно събрание. Нещо повече, председателя на Народно събрание поощри това отношение, не го коригира, не го спря. Напротив, каза, че няма абсолютно нищо нередно в изказването. Отделно, че беше нарушение на процедурата. Също ясно и точно. Във връзка с това, във връзка с други наши притеснения през не само в този парламент, през предишни парламенти. Днес входирахме предложение, в което искаме сряда, четвъртък и петък, когато има заседание на парламент, за да не спадаме в ситуации, да гледаме такива грозни сцени, да имаме сигурност, че всеки един от нас като депутати влиза в парламента трезв и без влияние на наркотици. Затова ще настояваме и искаме всеки един от нас като депутат при влизане в парламента за заседание да си плаща тези наркотици и тези алкохол. Щом това нещо важи за шофиране, би трябвало да важи и за хората, които куват законите в тази държава. Искаме и ще настояваме това нещо да бъде прието в правилника и всеки един от нас от депутатите лично да си го заплаща и по този начин да гарантира, че е адекватен, не прави обидни квалификации към народа си, че не прави други квалификации и не прави всичко това нещо, което уронва престижа на парламента. Това е нещо, което ще настояваме като процедура. Друго основно нещо. Кирил Петков беше направил изказване, че ще покани протестиращи, представители на протестиращите на среща да се обсъди цялата ситуация в момента, свързано с зеления сертификат, вакцинация и всичко това нещо, което сме запознати ние като общество. Към този момент няма покана към Възраждане. С кой точно ще води разговори премиера, на нас не е ясно, най-вероятно предполагаме, че ще вземе няколко математиците, които обикалят всички национални медии да си изнасят и да обясняват как точно се преодолее цялото това нещо, което има като разделение в обществото. Очакваме също така министъра на здравеопазването да свика работна група, за която беше поет ангажимент, да се обсъди именно това разделение в обществото, да се обсъди и да се види другата гледна точка на една голяма част от обществото и на една немалка част от медицинските работници, на специалистите, като виждания за това какво дава и какво допринася зеления сертификат. Защото всички специалисти, с които ние сме говорили и разговаряли, са категорични, че зеления сертификат като условия не дава абсолютно нищо, никаква сигурност. Сами видяхте какво стана при консултациите при президента. Човек, който сам е обявил, че аз поне предполагам, че е вакциниран няколко пъти, оттам нататък се оказа, че е болен и че може да зарази абсолютно всички други. Затова очакваме тази работна група да излезе с ясни и точни критерии и със становище дали зелен сертификат работи. При положение, че зелен сертификат не работи в Централна Западна Европа и в целия свят, нещо повече, неговата свобода, която дава на тези, които са вакцинирани 3 и вече в някои държави 4 пъти,
довежда до там, че има умна заболеваемост. Ограниченията си остават, даже са още по-тежки, колкото България. И по този въпрос нямаме развитие и продължаваме да чакаме дано правителството в лицето на господин Петков и в лицето на здравния министър да не се окаже, че подвеждат обществото, че ще предприемат реални стъпки поне за обсъждане на всички тези проблеми, а не до задълбочаване на разделението в нашето общество. По отношение на това, което входирахме за тестовете за наркотици и за алкохол в Народното събрание, ще дам думата и на Елена Гунчева да каже своето становище като юрист. Ще започна с това, че законодателната дейност е високо отговорна. Ние, народните представители, правим законодателството в България. Докато един шофьор, който наруши закона и кара автомобил пил или под въздействието на наркотици, може да причини смъртта на няколко души, колкото и да е тежка катастрофа, той не може да предизвика такива поражения, каквито може да предизвика един закон, който уврежда интересите на много български граждани. Един наш закон засяга милиони. Той може да промени живота на хората. Той може да промени техните граждански права, както вече се уверихме. Той може да съсипи животи. Точно затова е необходимо ние, народните представители, да бъдем на висотата на очакванията. За съжаление, нееднократно през годините сме наблюдавали неадекватни реакции от страна на политиците. Виждаме, че законодателната дейност не е на ниво. Това, което нас ни притеснява, е, че за повече от месец работа на Народното събрание са разгледани само два законопроекта. И то същите са за изменение и допълнение на закона. Днеска се сблъскахме с друг абсурден факт. От парламентарната група на управляващите беше прочетена декларация, с която молят главният прокурор да подаде оставка. Аз като юрист ще им напомня, че има разделение на властите. Ние сме законодателната власт. Ние не се молим на главния прокурор. Ние правим закона така, че на главния прокурор предсрочно да му бъде прекратен мандат и да му бъде потърсена отговорност. Това е законодателството. Ние от Възраждане внесохме първи законопроект за изменение и допълнение на закона за съдебната власт, където има механизъм за отзоваване на главния прокурор. И отново повтарям, ние не се молим. Не знам защо управляващите го правят. Точно за това ние смятаме, че народните представители трябва да бъдат изследвани за наркотици и алкохол. Решенията в тази държава, законите, трябва да бъдат приемани с пълно и ясно съзнание за последиците от това, което вършим тук. Защото всяко едно натискане на бутона засяга милиони съдби. Ние предлагаме народните представители сами да си плащат тестовете и когато такъв тест се окаже положителен, да бъде потърсена и отговорност от народния представител. Благодарим. Може ли да пораси? Слушаме. Да, освен тестове за алкохол и наркотици, ще предложите ли за коронавирус тест, който всъщност си плащат депутатите, защото днес в болница е влязъл депутат с коронавирус, който вчера беше част от всички нас. Това е първият ми въпрос. И вторият ми въпрос е, когато някой организатор на протест, независимо дали вие или някой друг, трябва ли да подлага на абсолютно същия тест на участниците в протеста, понеже някои от нас станаха жертви на неадекватни участници в протеста. Очевидно пияни и очевидно пияни. По отношение на първия въпрос, най-вероятно сте пропуснали факта от това, което прие мнозинството след като... Не съм го пропуснала. Става услъжка предложението. След като това нещо беше прието към днешна дата, решение на Народното събрание е, че при влизане в Народното събрание трябва да имате зелен сертификат, като едно от условията за зелен сертификат е да се тестват. Именно за сметка на народните представители. Така че това изчерпва отговора. Що се отнася до това,
Дали ние от Възраждане ще го правим? Не. Няма да се тестваме, естествено. Няма да използвам зелените сертификати, които имат нашите народни представители, които беше ясно още преди месеци, че имат въпросите зелените сертификати. Дали ще ни спрат, ще видим нататък. Това е друг въпрос. Няма нищо от това, което ще опитам. Много се радвам да се опитате да го направите това нещо. Що се отнася до втория ви въпрос, протестът, който беше онзи ден, беше организиран от 10 политически партии. Три организации са взели разрешение за провеждане. Ние по никакъв начин не бягаме от това какви хора са били там. Това е част от българския народ. Ние смятаме и ще застанем за всеки един, който е бил на този протест. Но аз още когато си казах на протеста, призовах по никакъв начин да няма насилие спрямо полиция и спрямо журналисти. И го казах ясно и отчетливо. Това, кое е чул, аз няма как да влияя на този човек. Въпросът е, че ние сме направили всичко възможно и сме предупредили и сме помолили това да не се случва. Така че няма как аз да нося отговорност и който и да е било възражен да носи отговорност, че някой е решил да прави нещо, което не трябва да го направи. Попитах за надрусани и пияни, не попитах за нападатели и така. Няма как на 10 000 човека ние да контролираме кой е с алкохол, кой е надрусан и кой каквото вие направите като интерпретация. Интерпретация като колегите. Други въпроси има ли? От това въпрос. Понеже казвате, че няма как на депутат да се забрани да влиза в парламента, не си ли противоречите с тези тестове или според вас дори пияни и дробирани ще може да заседават депутат? Кога чухте, че ние искаме забрана някой да влезе в парламента? Просто тест. Да се знае. Естествено, че просто едно е просто тест и някой да знае, че въпросният депутат е трогиран в момента и тестът му е положен. Между другото, нека да коментираме тестовете за наркотици, които се направиха, защото никой от вас не споменава факта, че от Варна за протеста тръгнаха 5 автобуса. Часа, в който трябваше да тръгнат, пристигнаха 8 патрулки. И знаете какво направиха? Направиха тестове на шофьорите за наркотици. Така, прекрасно, няма лошо. Нека да е. Нека да се направи тест за наркотици на шофьорите на автобуси возят хора. От 5 шофьора на 4 положителни тестове за наркотици на хора над 50 години, няма представа колко точно. Сега, по теория на вероятностите или всички са абсолютни наркомани или това няма как да стане случайно. Респективно веднага хората, които е трябвало да пътуват, реагираха остро и поискаха поне един от полицаите да си направи аналогичния тест пред тях. Последва отговор от полицията, че нямат въпросните тестове. Един час полицейските патрули чакаха да дойдат нови тестове за шофьорите. Резултата от тестовете, само нали, да се доизказвам, защото иначе няма смисъл да ме питате. Дълго е, но е важно. Няма как създай не. Когато се направи повторният тест, всички бяха без положителен тест за наркотици. Това как да го тълкуваме? Що се отнася до това, което попитахте? Това казвам. Нека да е ясно. Влиза ли депутат под влияние на алкохол или под влияние на наркотици? Този депутат, в крайна сметка, влиза в зала и гласува. Утре този депутат определя бюджета на страната. Определя и квалифицира по някакъв начин някой с обидни квалификации. Какво правим? Затова нека да се тестваме. Ние да си го платим. Кой плати автобусите, които идват от Варна, на 5 автобуси? Възраждане. В крайна сметка ние субсидията изразходваме именно заради това. Вие плащате протести? Не, ние не плащаме протести. Има разлика. Не дейте да влизате вие в риториката на... Не дейте, моля ви се, бъдете по-рано. Протестите ли са пътували? Не дейте да влизате в риториката на депутата, който каза, че протестиращите са фашисти. Да, и не отговори, но няма да се бяха да отговори. За протестите ли пътували тези хора? Естествено, че са дошли. Значи плащате протести, ако го не е така. Какви са санкциите за трогирани пияни депутати, след като ще ги пускате в парламент? Ние не сме по никакъв начин не сме казали и не сме предлагали да има санкции. Казахме, че трябва да се докаже. Да се докаже всеки един, който влиза и гласува в зала законопроекти,
дали е адекватен и в реално добро състояние. Ако предложението ви не бъде прието от депутатите, крайна сметка и срещу тях ли се протестирате вътре? Срещу кое? За това, че искате тестове на всички депутати за алкохолно напоение. Знаете ли, има много неща, които са градивни и ние предлагаме в този парламент от първия ден. Законопроекта за нужните промени в съдебната система бяха точно такива. Не само не се приеха, те не бяха по никакъв начин разглеждани. Това остава за сметка на хората, които отказват да го правят. По същия начин и това остава за сметка на управляващата коалиция, която гласува да има зелени сертификати, за да може ние да дойдем да работим. Защото утре, когато фирма Хикс реши да въведе зелен сертификат за своите работници, спокойно може да се облегне на това, че в парламента тези, които работят, им се иска зелен сертификат. Ние няма какво да направим по това нещо, повече след да приемем решението на мнозинството и оттам нататък да разговаряме с хората в обществото, какво ще правим. Понеже вчера се опитваме да добие информация за финансирането на автобусите, може ли да кажете колко точно е струва и да потвърдите? Не мога да ви кажа, не се занимавам с това нещо, отговорих вече за автобусите, които ние се занимавам. Някой да кажа, аз през центъра, вчера се опитвам на някаква. Аз също не съм човек, който се занимава и конкретно не мога да ви посоча име. От партийната субсидия финансирам, така ли? Защо така казах и преди? Казах, че Възраждане така. Казах и отговорих вече на този въпрос, нямам нужда да отговарям. Да е... Това, което отговорих, записали сте го. А трябва ли изглежда, тук имаше една идея от ГЕРБ, преди два мандата, може би, всички, които се кандидатират за депутати, да бъдат освидетелствани в психодиспансер. Ще подкрепите ли тази идея? Когато отивате и заставате... Когато отивате и станете заместник кмет в даден район или кмет, изказвате свидетелство за психично здраве. Но това е много относително, защото днес може да сте психически здрава, а утре, когато дойдете на работа, вече да не сте, меко казано, психически здрава. Затова е много трудно да се прецени дали това свидетелство ще гарантира нещо или не. Много е трудно. Това не е да влеземе в хипотезата за някаква болест, която продължава с дни. Това е за психическо здраве. Само да дам думата на Елена Кунчева да каже още нещо. Аз искам само да кажа във връзка с отговорността на депутатите, ако тест се окаже нуждителен за наркотици или алкохол. Считам, че това е отговорност на парламентарната група. Какво решение ще вземе по отношение на този депутат и дали ще го допусне той да гласува закона, да внася законопроекти, да гласува решение, да отправя питания. Считам, че всеки един трябва да бъде достатъчно отговорен и да знае какви са последиците, ако бъде хванат с подобни субстанции в Народното събрание. По отношение на автобусите, естествено е, че наши членове не всички имаха възможност да пътуват с личните си автомобили. Добре, имаше и други организатори, както вие знаете. Знаем за инцидентите с журналистите, за което се извиняваме и съжаляваме за това, което се е случило, въпреки че не е по наша вина. Ние смятаме, че пресата трябва да бъде пазена, че тя е посредница между властта и гражданите и по никакъв начин на подобни прояви тя не трябва да бъде засягана. Може ли още един въпрос? Разбрахме преди малко, че отнема достъпа на шефа на КПКОНПИ Сотир Цацаров на класифицирана информация. Как ще коментирате този факт? При положение, че ние от Възраждане години наред бяхме репресирани от абсолютно всички силови органи, част от която е въпросната комисия, ние меко казано не симпатизираме на работата и качеството на господин Цацаров и смятаме, че неговата оставка е много закъсняла и не навременна. Напротив, той е трябвало много отдавна да си подаде въпросната оставка и ние сме го искали това многократно преди днешния ден.